Добър вечер, мир и спокойствие в името на Исус Христос. Реших да чета от моята Библия Псалм 72-71. Ире месианико промесо. Значи, Ре е цар, месианика промесо. Царят на мира, вътрешният мир, който се очаква. Промесо е, който всички го чакат. Ди Саломоне, на Соломон. Започваме. Dio affida alla re il tuo giudizio. Господи, афида е дай на царя твоето правосъдие. Е алфилио дел ре. Е на синът на царя la tua giustizia. Кой е сина на Бога? Исус Христос. Ели giudicherà il tuo popolo. Той ще осъди, ще съди твоят народ con giustizia, със справедливост. И твои повери con rettitudine. И тези, които са бедни, с правосъдие, да върват по правия път. И монти портино паче ал пополо. Планините носят спокойствие на хората. Еле колине джустиция. Равнините справедливост. Ели рендера джустиция ай мисери дел пополо. Той ще направи справедливост на тези, които са бедни, които живеят в мизерия. Дел пополо, на хората. Салвера ще спаси и фили дей повери. Ще спаси децата на бедните. Аниентера ще унищожи гли опресори. Тези, които са потисници. Потисници може да се тълкува и в друг смисъл. Например, ако някой е обърнал внимание, може да сте видели, може и да не сте. Царя на манипулациите е оня с рогите, рогатия, дявола. И той има най-различни лица. Много хора ги лъжи и ги води по неправилни пътища. И ти нашепва неща, които не са верни всъщност. Лъжете мамите, за да грешиш. И после като сгрешиш, обръща това против истинския Господ, против светлината, против Бога. Затова бъдете бдителни и внимателни и четете, сравнявайте винаги с Библията, с думите, на кого се доверявате. Защото доверието лесно се дава, но бързо се руши, първо. И второ, той винаги гледа да мами децата, дявола гледа да мами децата на Господа. И ти нашепва най-различни неща, които ако вярваш, той така те мами, които не са верни. Затова винаги, което и да е, който и проповедник или който и да е, който ви говори за Господ, за религии, отворете си Библиите вкъщи или направете една справка върху Google. Има ли нещо верно с това, което сте чули и което са ви казали? Ако съвпада, значи ви говори истината. Ако не съвпада, значи това, което ви казва, не е вярно. Така ще разберете, че този човек не служи истински на Бога, а служи от другата страна. Така че бъдете внимателни.
i suoi giorni durino come... Затова се казва еанентерагли опресори. Кои са тия опресори, потисници? Опресорите са дявола, децата на дявола, тези, които с маските, с фалшивите самоличности, които едно лъжат, второ някои са измамници, други са... правят неща, които не се харесват на Господа, не са угодни, просто не вървят по правилния път към Бога, към доброто, а вървят към едни изкривявания и заради тех се нарича това име опресори, потисници. Когато хората, някой се пробва да ви манипулира, по този начин може да ви се е случило, може и да не е. Едно говори пред вас, зад гърба ви говори друго. Пред трети хора говори трето. Пред четвърти хора се събира, говори пето. Човек, който разказва и говори неверни неща и лъжи върху вашият характер или изопачава вашите думи, на такива хора не трябва да се доверявате. Това са хора от манипулациите и те са опресорите, истинските. Те са... Някои знаят, някои не знаят, може би го правят без да се осъзнаят, неволно. Но те са, както се пише в Библията, че не се борим с кръв и плът, а с тези, които са опресори, с манипулациите, с лъжите, на различните маски с лицата, който няма, да кажем, смелостта да бъде истински, да бъде себе си, слага маски и започва да играе роли. Но тези роли, рано или късно, първо Господ ги разбира много добре и сваля маската, чупи маската им. Нищо не трае вечно. Второ, кой копае, както се казва в Библията, гроб на другите, рано или късно пада в него. Защото лошотията се умножава за тези, които ти завиждат, които те мразят. Затова ви съветвам, никога не правете зло. Не бъдете и наивни, но не правете зло, не отговаряйте на злото със зло, защото така се озлобявате и вие и след това нещата няма да доведат до нищо.